До блокади и гражданско неподчинение може да стигнат работещите в Русенския военен завод Донорит, ако не бъде върнат лиценза на предприятието. Днес над 500 служители излязоха на мирен протест на кръговото кръстовище на Дунав мост с искане фабриката да се запази, за да не останат близо 800 семейства на улицата. Те поискаха и оставката на министъра на икономиката Божидар Лукарски. Единственото нещо е да искаме да запазиме фабриката. Единственото нещо, което е да се получаваме заплатите, за да можем да изхранваме семействата си. Още по-добре е, че сме издигнали лозунги, че искаме да останем да работим в България, че искаме да работим в Донорит и че Донорит го е имало 120 години. Но искам да питам власт имащите, ще доживеят ли те тая възраст да ни управляват, така както е оцеляла нашата фабрика? И ако някой от тях мисли, че сега, след 112 години, ще си дадеме фабриката, вие какво ще кажете? Какво обаче ще кажем и на тези, които искат да ни я вземат? Оставка! Оставка! Според синдикатите е абсурдно това, което предлага министър Лукарски, а именно износа да става с посредници. За това, че някои хора искат да вземат част от печалбата, това нас не ни удовлетворява много. Ние можем и сами да си изнасяме продукцията, сами да си получаваме възнагражденията. Не ни трябват посреднически фирми, които, казано образно, ще се гушат с нашия труд. Протестиращите прочетоха декларация до всички институции с настояване да се зачете решението на Софийския административен съд, който се произнесе за спиране на изпълнението на решението за отнемане на лиценза на дружеството. Ние, работещите в Донарит АД, декларираме, че ще браним работните си места всички позволени от закона средства. Господа управляващи, кой от вас ще поеме разходите по неустойките от управлените експедиции? Кой? Кой ще ни подсигури нови договори при такова опетнено име на дружеството? Ако казусът Донарит не бъде решен и изчистено името на дружеството, действията ни ще продължат до разрешаването им. Настояваме незабавно да се зачете определението на Софийския административен съд. Работещите в предприятието не могат да се обяснят как така изведнъж е станало опасно за националната сигурност. Опасността е на съвсем друго място и на съвсем друго ниво. Не ние сме опасността, а някои други хора. Да, всички знаят кои са тия хора. Протестиращите попитаха министъра на икономиката, наясно ли е колко хора ще останат без работа, ако не върнат лиценза. Да направи точна калкулация колко ще бъдат тези, които ще са засегнати от това, което той заедно с ДАНС, заедно с Междуведомствения съвет направи. От синдикатите заплашиха, че ако въпросът с лиценза не бъде решен в интерес на предприятието, ще започнат денонощни протести на Дунав мост с блокади и гражданско неподчинение.